Веднъж Исус отиде на брега на езерото, където проповядваше на тълпите, събрали се около него. Докато вървеше нагоре по пясъчният бряг, той видя Леви, син на Алфей. Леви седеше на земята и събираше такси за превозваните товари. «Ела с мен», му каза Исус. «Ела да станеш мой ученик». Леви изскочи на крака и тръгна с него. В същата нощ Леви покани на вечеря своите събратя бирници и много други грешници, за да видят Исус и неговите ученици. Сред тълпите, които го следваха, имаше много такива хора. Когато някой от книжниците го видяха да се храни с тези мъже с лоша слава, казаха на учениците му: «Как ги понася? И защо се храни с тази измет?» Исус ги чу и им отговори: «Болните имат нужда от лекар, а не здравите. Не съм дошъл да карам добрите да се покаяват, а лошите». Понякога учениците на Йоан и фарисеите постеха, защото религията им го изискваше. Един ден няколко човека дойдоха при Исус и го попитаха: «Защо учениците на Йоан и фарисеите постят, а твоите ученици не постят?» Исус им отговори: «Нима приятелите на младоженеца не ядат на сватбеното празненство? Трябва ли да са тъжни, когато той е с тях? Един ден обаче той ще ги напусне и тогава те ще жалеят. Все едно да кърпиш стара дреха с нов плат. Какво става? Кръпката се свива и дупката става още по-грозна от преди. И вие знаете, че ново вино не се слага в стари мехове, защото то ще ги спука, и виното и меховите ще се изхъбят. За новото вино трябват нови мехове.